Слава бъде на Господа. Брат Митко, спрете ми хвани, ако обичате. Слава на Бога. Слава да бъде на Господа. Искам да сборите помощ така днеска да говорим в едно слово, по-скоро. Темата ми днеска е живота е с Бога, започва от тази земя и продължава в небето във вечността. Още веднъж. Живота е с Бога, започва от тази земя и продължава в небето във вечността. Сега, разбира се, това е много така силно казано, но това е истината. На тази земя човек идва при Бога, покаява се, новоражда се, Бог прави в него ново създание, нов живот и този живот продължава в небето във вечността. Ще кажа, защо ви казвам тези неща? Защото много хора вярват им Бога стига само до някъде. И казват, аз вярвам в Бога, да имам берекет, да няма война, да бъде благословено семейство, да бъде благословена сега България, да има мир, съгласие и така. Видимо, много пъти чувам такъв дух, когато се молят хората, не разбира също същността на Евангелието. Същността на Евангелието е човек да се покае, да се спаси, да има вечен живот. Това е същността. И нещо, което е важно, вижте, Словото Божие казва така, Коринтяни 15-19. Ако само в този живот се надяваме на Христа, то всички човеци сме най-много за съжаление. Ако само така се дойде за нея. Значи има нещо, което е отвъд този живот. И ние вярваме в Бога не само за тази земя, да, защото и без него знаем, че него е живота и без него мисълта ми всичко безмислие. Ако може да имаш всичко на тази земя, ако нямаш Бога, сигурно нямаш нищо. Но, сега, когато говорим, че нашата вяра надминава това, което тази земя, има притча, Словото Божие казва, помните разбойника на кръста, когато Исус беше на разпънат на кръста, около него имаше двама разбойника. Началото и двамата разбойника ходиха Господа. Казаха си, Господ, спаси себе, спаси и нас. Така казаха. Но в един миг дни нещо стана в главата му, осъзна, че се отива и каза така, ние с тебе справедливо сме осъдили двамата, защото получаваме това, което сме сторили. А той каза, не е сторил нищо. Става дума на Исус. И каза, Господи Исусе, спомни за мен, когато дойде царството си. Той се покая, виждаме. И тогава Исус каза, вижте. Исус му рече, истина ти казвам, днес ще бъдеш с мен в рая. Или мястото, където ще бъде Божието чадо. Именно рая. Това е място. Да, може да не го разберем къде ще е. Но трябва да ми вярва в Словото Божие, че нашия живот след тази земя продължава в Божието царство. Самия апостол Павел каза в Филипяните 20, защото нашето гражданство е в небесата, откъдето очакваме Спасителя Господ Христа. Нашето гражданство е там. И сега, пак така искам да върна малко. Животът ни започва в момента, в който приемем Христос, като Господ Спасител, със всички покаяние. И продължава вече от тук и в небето. И къде ще бъдем при Него? Помните, когато учениците дойдоха при Христос и казаха, Господи, в Твоите име, безсъдите се покоряват, стават истина, стават чудеса за мене. Той каза, не се радите, че това, което става на тази земя, радите, че имената ви за небесата, имената ви. Това е много важно. И относно небето ви, че Словото Божие тук не дава определени така стихове, които да насърчават вярващите, да знаят, че не е напразно всичко. Има надежда. В първо на 3 те казва така, въззиване, сега сме Божи чеда. И още не е стало явно какво ще бъдем. Но знаем, че когато стане явно, ще бъдем подобни Нему, защото ще бъдем както е. Ще бъдем подобни на Бога и ще бъдем. Тук да ви кажа, това е нещо уникално за всеки от нас. Помните, Моисей каза, Господи, поискам да видя. Филип каза, ще се покажи на Отца и също не. Винаги сърцето на човека има желание да види. А Исус каза Словото Божие, ако повярваш, ще видиш Божията слава. После на Тома каза, блажени ти, които без са повярвали, а по-блажени сте тия, които без да повярват, без да вярват. Това се вижда за нас. Нашата вяра е и основание не това, което виждаме, но това, което вярваме, но това, което Господ ни обещава в Словото Божие. Сега, относно Йоан 16 глава, 2 стих Исус каза така, дома на Отца ми има много обиталища и аз съм да приготвя място. И като направя място, ще дойда да взема там, където съм аз, да бъдете и вие. Така е Христос. Дома на Отца ми, небето, има много обиталища. Сега ние понякога правим аналогия сега като тази земя. Може би има къщи, апартаменти, обзаведения. Не, това не е така. Това е нещо съвсем друго.
Място, че бъдем при Бога. Но там е, къде е друго измерение. Там няма хладилници, няма печки, няма компютри. Няма да има това, което е на тази земя. Това ще бъде съвършено ново. Но ние трябва да имаме вярата. И трябва да се надяваме и да вярваме това, което Бог не обещава. Казва така. Според както е писано, което око не е видяло, и ухо не е чуло, и на човечеството си не е докожило, всичко това е приготвил Бог за тия, които го любят. Значи няма да умоме, ама как ще бъде, какво ще бъде, или ще бъде, но ще бъде. Нещата, които са ценни за тази земя, там няма такава стойност. На тази земя човек се иска къща, кола, пари, богатство, злато, сребро, и да са неща, които си човек с така на тази земя, да са нещата с тази земя. За небето има други ценности. Да бъдем подобни на Господа, да бъдем с Него. Това е което. А там, като имаш Бог, не знаеш, че откриеш това, което е необходимо. Сега Словото Божие Исус каза, иначе рече, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мен. Исус каза, аз съм пътя, но няма друг път. Няма друга възможност човек да бъде в небето. Сега има много религии. Много са ми казали, защо мислиш, че вашата религия не е правилна. Чакай. Аз вярвам, че има много богове според уреждането този свят. Всяка религия са на своя Бог, но истинският Бог е един. И пътят към Него е чрез Христос. Няма друг път. Изказа аз съм. След това в Йоан 8:10 така. Аз съм вратата. И през мен, ако някой ще бъде спасен, през мен, ако е някой, през благовестието Христово. Няма друго спасение, няма, разберете ма. И това в Исаия 65:22 Бог казва така. Към мене погледнете и спасение бъдете всички земни краища. Значи няма значение в кой край на земята живееш. Дали в Австралия, дали в Америка, дали в Африка, дали в Япония. Това няма никакво значение. За всички хора има един спасител, има един Бог. Това е истинският Бог и спасител из Христос. Наистина благата вест е за всички една. В Римляни 16 апостол Павел казва така: не се срамувам от благата Христова, който е Божия сила за спасение всеки, който вярва. Всеки един, който вярва, има възможност да спаси. Чувайки благата вест, приемайки Бога, може да бъде в небето. И сега, искам да ви кажа, че като цяло в християнския живот винаги ще имам обстоятелства, които ще напреждават и ще ни говорят да спрем, но винаги ще имам причина да продължим. Ще кажа защо. Понякога хората им се предлага нещо, което Бог не предлага. Ела при Бога, християнството е цвете и рози. Няма да имаш проблеми. Всички твои проблеми ще бъдат разрешени. И предлага се нещо, което Бог никъде не казва тези неща. Бог казва, ела при Бога, знаме, че ще спасиш душата си. И относно пъти ще има какви неща в Словото Божие не казвам. Но много хора предлагат много неща да спечелят души. И когато тези души дойдат в църквата, и когато започнат проблемите и изпитанията, казват какво стана, какво им говори този човек, а какво стана в моя живот. Така че благата вест не трябва да се променя. Ние трябва да проповядваме това, което Исус проповядва. Да обещаваме това, което Исус обещаваш. Ни повече, ни по-малко. Така че е важно как престане благата вест. Защото понякога прекаленото очакване на хората да получат нещо от Бога, едва не цвете и рози и т.н. и стига до огорчение, когато дойдат изпитанията. Хората не са готови с тези неща. Сега, в Матея 26:17 Исус казва в Словото Божие, когато говори за последното време. Но който устои до край, той ще бъде спасен. Това е много силен език. Който устои до край. Сега искам да кажа, че този, който е повярвал в Бога, вярата, която Бог е положил в него, тя има силата да устои. И човек трябва да закрива, да стои вярата и знае, че с вяра в Бога има сила да устои. Но когато човек се съмнява, когато се колебае, когато има неверие, той вече става катушен само там. И тогава именно става проблем. Знаете, ще ви кажа една история. В прериите, тъй като хората са носили големи стада за животни и са отивали да ги пасат. И тъй като душите не могат да се върнат, намирали си място като трап. И там са вкрали животните, отгоре се стават тръни, да не може чакалите, там вълците и другите животни да не могат да ги издат. И там са ги пазили. Знаете какво става сега? Когато дойде лъва, той вече няма влезе вътре. Знаете какво прави? Почва да ви. Чакалите почва да ви. И сега наса смущение. И тези, които са несигурни в себе си, почват да излизат от скривалището и така стават лесна клячка. Дявол и днес ви. Дявол и днес прави така, че хората се бунтуват. Едва не
Що той става? Що не става? Много въпроси няма отговори. Вижте, при Бога има всякакъв отговор на нуждите ни. Има неща, които ние да не разберем. Второзаконие 29 така. Скрито при ръчи на Господа нашия Бог, открито при нас. Бог ни е дал достатъчно слово, чрез което да държим и да вървим с Него. Има неща, които като него ще разберем. Има много въпроси. Но въпрос е, иска се устояване. Сега в Деяния 5 глава, Петър и Яков и Йоан, те бяха първите така апостоли, ако мога да кажа, в църквата в Йерусалим. Те бяха така столовите в църквата. И Петър и Йоан, двамата специално, Бог ги потреби да направи едно чудо. Начало първата църква. Имаше един човек, който беше куц пред храма. Той чакаше пари от тях и той каза така. Те казаха, злато и сърво нямаме, но това, което им дати, даваме. И стани и ходи. Той стана и тръгна да ходим. Началото имаше еуфория, радости. Се радваха. Обаче видимик, тогашните религиозни водачи хванаха нашите хора и заплашиха. Повече няма да говорите в това име. Словото Божие каза така, строго запретихме да не получавате в това име. Но ето да изпълни сте ръцете с учението си, възнамерявате да карате върху нас кръвта на този човек. И тогава ще Петър какво каза сега. Петър и апостолите в отговор рекоха, подобава се покоряваме на Бога, а не на човеци. Сега дума, парите, които си правите, не се покоряваме на Господа. Бог така казва, това ще правим. Сега дума, нашия живот пред нас може да има много трудности, много бариери. Ние трябва да продължаваме да се покоряваме на Господа и знаем, че Той е винаги с нас. Сега, когато те се опитаха да ги спрат, имаше един мъдър човек, Гамалиил. Той беше мъдър човек. Така. И Филимик, той каза така, внимавайте, това, което говорят тези хора, ако е човешко учение, то следва, че ще отпадне. Но ако е това учение от Бога, внимавайте да не се окажете и богопротивници. Това са много силни богопротивници. И сега, тогава те се слушаха думите на Гамалиил, обаче изискаха апостолите и ги биха. И Словото Божие така, те го послушаха и като повикаха апостолите, биха ги. И речеха да не говорят в Исусовото име. И ги пуснаха. А те се отидаха от Синедриона възрадвани, за гдето се удостоиха да претърпят опознание за Исусовото име. И ние не престанаха да получават, да благовестват и в храма и по къщи, че Исус е Христос. Виждаме, че биха ги, да, покараха ги там, забраниха им. Нямаше причина, която да ги накара да спят. Ядаха бой, изяха се радваха и продължаха да седат Господи да проповядват. Вижте, в Деяния 16 глава, самия Павел и Варнава създаваха църкви. И тогава, когато се връщаха, създаваха църкви, обикаляха, връщаха се да видят какво става там, да продължават да ги насърчават. И така, и утвърждаваха душите на учениците, като ги обещаваха да постоянстват в вярата и ги учиха, че през много скърби тя влезе в Божието царство. Винаги това така се защото са много скърби. Вижте, света, в който живеем, по света, в който живеем. Кой е князът на този свят? Ако се даде на ръката на Господа, князът той е Сатана. И тя, знаете, че се отбъка така. Знаем, всеки роден от Бога не се грешава, но он е, който е роден от Бога, пази себе си и лукави не се докосва до него. Знаем, че ние сме от Бога дечица и целият свят ни в лукавие. Така че, осъзнавайки, света ни в лукавие, нали си от Бога деца. Да, може да има изпитание, може да има страдание. В Йоан 10 иска така, край се идва да открадне, за кой да погуби. Но аз дойдох да имате живот и то изобилен. Сега сам Господ каза, че изобилен живот в него. Не при някакъв земите се може би сега. Ще имам пари, ще имам хубава кола, ще имам хубава къща, хубаво семейство. И не това е изобилен живот. Не. И се сговори за друг живот. Живот с него, живот в него. Живот в благодата. Сега вижте, Лука 9:20 каза така. Каза още на всички, ако иска някой да дойде след мене, нека се отрече от себе си и нека носи кръст всеки ден. Виждаме кръст. Кръстта е място, където Исус беше екзекутиран. Кръстта е място, където ти трябва да оставиш всички свои грижи, проблеми и нужди. И така, Господи, аз свърза с Тебе. Продължавам напред, въпреки това, което имам в себе си. И кръстта е място, наистина. Кръстта не е нищо много хубаво, обаче всеки носи кръст си и така продължава с Господа. И понека нещата, които са в нашия живот, не са добри, те просто отпадат във времето. Но, сега, пътя, преди да вляза точно в средата точно, ще кажа някои неща, път с Бога ще има моменти и причини на обстоятелства, които ще има за цел да не спрат в пътя. Дявол има за цел да нас спре, да бъдем там, където си били в този свят. Но винаги ще има причина да положим. Вижте сега. Евреи 10 глава,
Евреи след пише така, 36 до 39. Това са много силни стили, така вижте. Защото е нужно търпение, тъй като извършите Божията воля, да получите обещаното. Защото за така търпение, този, който извърши Божията воля, ще получи обещаното. Търпение. Защото още твърде малко време ще дойде този, който има дойде и ще се забави. А който е праведен пред мене, ще живее чрез вяра, но ако се върне назад, няма да бъде душата ми. Ние обаче не сме от тези, които се вършат назад, да се погубят, а тези, които повярват, се спасяват душата им. Тук виждаме една опасност. Човек може да не след Господа, но видим да стане назад. И знаете, има и някой казва така, ако Бог те е избрал за спасение, къде да ходиш, ти примерно ще се спасиш. Да, ама не. Сега Бог на кръста направи спасение за всеки човек. И след така, всеки, който призове името да спасение. Но тук вече това го прави Бог. Нашия избор е да приемем Господа, да живеем с Него и да достигнем до края. Това е нашия избор. Така че Бог на сила няма никой да даде разветвана. И сега, идва въпроса, от кои си те, от тези, които продължават или тези, които се лъкатушат. Защото вижте, това е страшно, ако човек постоянно си играе с греха, един може да стане така, че да обърка пътя просто. И аз искам така да дам и сега някои стихове в Стария Завет, специално върху това, че как едни хора имаше средници, но с които имаха причина да спрат с Бога. Имаше причина и това е основателно. Но искам да кажа първо в Словото Божие, Исус кани хората, елате при мен, такива, които сте и аз ги няма да я върна. И това е много важно. Никой не се иска, кой знае, кои изискане от човека да дойде пред Господа. Иска се единствено вяра и решение да бъде с него. И ще се имея после това в крайна деница Ивчика. Това е нещо много хубаво казва така. Вече това осъзнава, че времето наближава. И казва така, защото аз ставам вече жертва на времето на отидното настава. Да, осъзнавам, че години вече наближава времето си. И кога се? Аз се подвизах доброто воинстване. Пътя свърчих, вярата я пазих. Значи всеки човек се има път, който трябва да завърви и вяра, която трябва да пази. Виж колко елементарно казва. Доброто воинстване, това е воюме с Господа, заедно с Него сме. Той е този, който воюва за нас. Ние стоим и се наслаждаваме на Божията победа в живота ни. И казва така, аз се подвизах доброто воинстване, пътя свърших, вярата я пазих. И останата се пази за мен месеца на правдата, която Господ прави днес среща, ще ми въздаде в един, и не само на мене, но на всички, които са били на Неговото явление. Има награда, има нещо, което Бог е подготвил. И сега важно е, че важно е устояването. Матея 10:20 казва така, да се думи нашия Господ. Когато Господ ни проповяда Словото Божие, Той говори и благовестието, говори благословението, говори изпитанията, които могат да съпътстват живота ни. И трябва да бъдем готови. Да, на благословение всеки се радва. Светия радва, всичко е хубаво, обаче като от трудности тогава вече започваме да видим какво става с нас. Трябва да бъдем готови за едното и за другото. И Словото Божие казва така, ще бъдете мразени от всички народи поради моето име. И който стои до край, той ще е спасен. Значи трябва да бъдеш готов не толкова физическо омраза, тук говори, че едно неразбиране, едно неприемане в този свят. И понякога отиваш да говориш за Господа, те хората те хулят, не те разбират, подиграват с тебе. Да, това е. И аз, знаете, когато говоря някой за Бога и когато те се подиграват с Бога, сърцето на умри, тя кажа, сърцето на умри, стане мъчно. Но това е реалността такава. И трябва да бъдем готови всичко сега. Вижте, в Лука 9 глава имаше един човек, който дойде при Господа, видя еуфорията, чудеса, знамения около много хора. Той ходиш по древо, ходиш и видимо изма решение за себе си. И дойде при и каза така. Като вървяха в пътя, един човек му реше, ще седам, където идеш. Виждаме, той обикаляше, накрая взема решение, каза, ще седам, където идеш с тебе. И той ще искам каза сега. А се рече, лисиците имат ли гойща? И левите си гнезда, а човешкият син няма где глава да подслони. Сега дума, ако ти идваш за някакъв физическа изгода, сбърка си пътя, сбърка си личността. Той дойде да проповядва, да може човек да бъде спасен. Сега, за това Словото Божие казва, не се притеснявай, какво ще идеш, какво ще пиеш и други неща, какво ще обречеш, да си при Него царство. Другите неща, които си необходим Бог ги прибавя, вижте, не остава. В Псалом 37 така, млад бях, остарях, не видях праведния оставен, нито потомство да проси хляб. Важното е Исус Христос да бъде на първия място в живота ни. Сега ще дай няколко примера от Стария Завет и после и пак ще има още от новия.
Ще дам пример от Стария Завет, хора, които имаха причина да кажат, аз съм до тук, не мога повече. Един такъв пример е Авраам. Аз идея ще говоря повече за него, но тук искам да спомена малко сега тази история. Авраам 22 глава, преди това се казва, че Бог направи завет с Авраама. Авраам повярва в Бога, той му каже, че имаш деца, потомство, колкото звезди в небето, пяска в морето. Всичко беше толкова хубаво. И обаче видим, Авраам имаше дете от стогината си Агар Исмаил, когато трябваше да отпрати после. Имаше и от любимата си жена от стария син Исак. И сега изпраща Агар с сина, остава само Авраам, жена му и сина. И когато видим, остана сина си заедно, дойде думата от Бога. Бог каза, дай си сина, когато любиш, на хълна море. Интересна работа. Сега, когато ние четем историята, аз идея ще предам повече от това нещо. Когато ще тази история, ние отначало знаем края, но му не впечатлява. Да си представите Авраам, този човек беше на 100 години, богат, почитан човек, всичко имаше. И в един миг само нямаше и те. И тогава, когато Господ каза, Авраам ще бъде благословен, той каза, кой ще благословен, аз нямам деца. И им каза един слуга, вкъщи той ще наследи имота ми. Не каза, не. От твоите числа ще взе син, който ще благословиш. Той каза, писака са на твоето потомство. И наистина така стана. Обаче, видим, детето растеше, Авраам покаже се повече любов към тази дете. И вече времето, което имаше Авраам с Бога, красиво стана така малка страна. И Бог искаше да върне Авраам към общение отново. И той му каза, вземи и детето си го там. Сега. А пред Авраам стоеше дилемата. Да каже, Боже, аз съм тук. Аз съм 100 годишен. Ти ми дай това момче. Толкова много обичам. Това е живота ми. Бих си дал живота си на него, но не би го дал него. Може така да каже. Ще бъде съвсем нормално баща. Обикновен родител каза, аз да мръс колко детето намре. Така много почувствам. Обаче Авраам какво направи? Авраам качи на границата, измъчи дома от себе си и тръгна да отиде. 3 дни вървя. Представете си какво става. До място си на бар на Бургас, с една каручка, 3 дни вървиш 130 км. И когато държи видя хълма, този хълм беше място, където трябва да сложи сина си. И когато отиде там, сина му каза, тати, къде е животното? Се присека, Бог ще помисли. Той отиде там, върза сина си, взема ножа и година нагоре. И тогава чу глас се каза, Авраам спри. Разбраш се върши от Бога. И там погледна на страна, видя, че имаше приготвено жертвена агне, овца. Така че виждаме, и тогава Словото Бога, Авраам беше на хълма, Господ ще промисли, това е Ери. Значи хълма е място на Божият отговор. Но, за да дойдеш до този хълм, ти трябва да вършиш с Бога. Може да се откажеш пътя. Това е право. Авраам, ако беше се отказал, ще стане състенчество и няма да бъде този Авраам, който знаем сега днес. Много се освещаваме. Искам да кажа, че винаги в живота ще има ситуации, в които ще кажеш, аз почне не мога. Аз съм тук. Ще има такива ситуации. Авраам продължи. И Словото Божие ни казва, че Бог даде изконен път. В Коринтите 10 казва така, никакво изпитание не ми е постигнало, освен това, което може да носи. Но верен Бог, най-новото изпитанието е да даде изконен път. Ще дам се още един човек, накратко така, няма да говоря много така отдем време. Йосиф. Яков имаше 12 момчета, едно момиче. И от любимата жена Рахил имаше 2 деца. Йосиф и Бениамин. Йосиф беше любимец. Сега обаче Йосиф имаше сън от Бога. Той разказа съна си на баща си, на майка си. Също на баща си. Майка му почина после като Бениамин. И обаче имаше втори път сън, пак го разказа на брат си. И те го намразиха. Баща му направи шарена грешка. И когато един той отиде да носи храна на брати си, там на полето, те го казаха, този съновец идва тук сега. Дайте да го убием. Знаеш какво правиха? Фърлиха в рова, вземаха му дрежката и разкъсаха и казаха, намерим дрежката, сигурно брат някъде са го убили животите. Обаче, после един брат го съжали и каза, дайте да го продадем на търговци, на мадиамски търговци. Оттам го продаха мадиамски търговци. Оттам какво направиха? Мадиамски го продаха дома на един човек Петефри, който беше придворен в затвора. И едва не стъпка в стъпка, Йосиф се отдалечаваше от близки си хора. Братята му и баща му останаха в друга страна. И едва ли някой ще си ги видя. Той беше наистина твърде малък, беше на семействени, когато имаше това откровение от Бога. И после минах още 13 години, докато стигна до фараон.
Може да си представите за какво става. Седа тук в дома на Петефри и жена му беше така, ако мога кажа, жена, която харесва младите хубави мъже и харесваше Йосиф. И искаш да с него. Обаче виж сега, тя дърпаше Йосиф. Йосиф ни каза, на господарайки, моля се, аз завън, ще направим каквото трябва. Не. Той каза, как да се греши с моя Бог, на моя Бог. Как се греши на моя Бог? И вижте, макар че после наистина ти го наклеветиха, пъти го затвора. И оттам беше стъпка по стъпка, той отиде там, където трябва да бъде горе при фараон. Не се вика, че всичко това просто е тяжело при мене. Стъпка по стъпка, вижте. Брата го ходиха в рова. Предаха бадиямци. Оттам дома Петефри го наклеветиха. Оттам в затвора. Принципи, за какво говорим? Сега надолу. Обаче, идеш отдолу, трамплина отиде нагоре. Значи има моменти в живота, когато виж, че мислиш, че живота е надолу. Но това се верим на Господа, да приема това, което Бог има за тебе, то ще изплува отгоре. Слава да бъде на Господа. Ще дам си още пример за трима момчета. Седрах Мисах и Абединаго, Даниил. Що е към тези неща? Тези хора имаха достатъчна причина да кажат, не може да държим. До тук сме. Обаче виж какво става сега. Даниил, 3 глава. Тук цар Навуходоносор направи един образ. Каза, събра всички сатрапи, областни управители и каза сега, като засвирят тръбите, китарите, арфите, всичко, музиката, искам сега да се поклоните на образа. Обаче тогава всички се поклониха, 3 глави останаха отгоре. Седрах, Мисах и Абединаго. И се поклониха. И тогава другите казват, виж, царю, тези тримата не се покланят. Тогава царю ти при тях им каза, за това специално ще правиш компромис. Втори път ще се, защото те беше дал заповед. Който се поклониш, бъде пръден в огнената пеш. Там няма спасение. Сега дума, те бяха пред угрозата. Или да се поклонят, или да бъдат в огнената пеш. Сега, обаче показаха, виж сега. Царя каза, втори път каза, заради вас ще правим същата история. Обаче тогава нашият Бог, те казаха така. Нашия Бог, комуто ние служим, може да спаси от пламената огнена пеш. От твоите ръце, царю, ще ни избавя. Каква вяра имах? Ако не, пак да знаеш, царю, ние на войите няма да служим. На задният образ, който се е постъпил, няма да се покланяме. Това Навуходоносор се ядоса и заръча да ги хвърлят в огнената пеш. Знаете какво стана? Качи цялата тя много дълга история. Когато ги хвърлят в огнената пеш, огнената пеш бяха направени 7 пъти по-силна. Хората, които бяха отървали от там, те паднаха, умряха от огъня. А наши хора бяха вътре и около тях имаше още един глед, така че прилича на сина на боговете. И когато погледна на Навуходоносор, видя, че си вътре. И когато изкараха наши хора, нищо нямаше. Нищо. И тогава Навуходоносор каза, това е Бог. Какво искам да кажем? Те не се отказаха. Ако да виждаха огнената пеш, казаха, тук вече няма изплуване. Сега тук няма спасение. Те казаха, те останаха верни на Бога, защото вярваха, че Бог може да ги избави. Ма как ще не ги вълнува? Не знаеха, че Бог има силата. И сега ще да рекол примерно от Новия Завет. Това са стари завет, това Стария Завет наистина си силна пример. Но в Новия Завет има случаи, ще дам един пример сега. Петър беше най-ревностен за Бога. Беше негов, така, винаги беше първи. Господ каза, тебе ще умря, ти ще бъде. И сега в един миг, когато Петър стоеше там, бяха събрани, и Господ ги предупреждаваше, вече той подготвяше, ще им сега в Иерусалим, там ще бъда предаден от фарисеите и книжници, ще бъда бит, ще бъда наистина поруган, ще разпът на къс, ще бъде разкъсна. И те в един миг едва ли не казаха, как ще стане това, няма да оставим. Особено Петър, виж каза Петър. Симон Петър му каза, Господи, къде отиваш? Исус отговори, където отивам аз, не можеш сега да дойдеш. Но после ще дойдеш, после. Сега да Исус се върши с небето. Петър му каза, защо да не мога да дойда сега след тебе? Живот си ще там за тебе. Петър, виж колко иска, живот за тебе. И това е какво майка Исус. Исус говори, живот ще за мен ще дадеш. Истина ти казвам, петилът няма да е пропял преди да се отрекал 3 пъти от мене. И така беше наистина. Ако ще се отложи, че когато Исус беше хванат, дойде на слугина и каза, и ти май беше там, нека не съм. Дойде после втори трети, и той даже в една от каза, се кълнеше, че не го познава. И после като Исус го погледна, той се разплака. Това е истината. Сега, разбира се, човек без Бога няма как да има силата да се противопоставя. Но ти Словото Божие казва, че Бог дари именно Святия Дух
да можем чрез него, чрез силата на Духа в нас, да може да се противопоставим и да устоим и да продължаваме напред. Сега вижте, в Деяние 1.8 Словото Божие казва така. Деяние 1.8. Деяние 1.8 Словото Божие казва така. И ще приемете сила, когато дойде върху вас Святия Дух и ще бъдете свидетели за мене. Значи Исус Христос дойде на тази земя, проповяда, получава, подготви хората за спасение, но за да продължат нататък имаха нужда от Святия Дух. И той го направи на 50 за да дойде Христос, Святия Дух. Но той каза така, но ще приемете сила, когато дойде Святия Дух и ще бъдете свидетели за мене. Както твърдим те в цяла Юдея, Самария и до края на земята. И сега, в Словото виждаме се църквата как тръгна Петър, Яков, Йоан. После, когато имаха гонение, самата църква бяха началото много добре. Деяния 2 глава. Заедно идяха, заедно, всичко правиха заедно. Но, вижте, те бяха заедно, а хората мънка погиваха. Бог допусна гонение. И чрез това гонение, Стефан ти да проповяда там. Филип отида оттатъка. Яков отида. И сега дума, той пръсна. Те просто не бягаха. Те отиваха да проповядат Божие Слово. И точно виждаме, че Стефан бяха с камъни. Яков обезглавиха. Обаче Захария 4 казва така, не чрез сила, нито чрез мощ, но чрез духа ми, казва Господ силите. Именно Святия Дух е силата, чрез която християнина има силата да устои. Но човек трябва да има и сега в себе си правилната позиция, да живее живот угоден на Бога. Не това, което говорят хората около нас. В Словото Божие казва така, наистина Петър каза, на кого да се покоряваме, на тебе или на Бога? Да се покоряваме на Бога. Това беше техния избор. И така че, когато ти целиш да следваш Господа, какво да става около тебе, това не те притеснява. Кажеш, Господи, аз искам да бъда с тебе. Дали ще бъде предаден от хората, дали ще бъда неразбран. Това е друг въпрос. Искам да ти бъда верен. Искам да ти бъде да извършва твоята воля. Сега ще дам така няколко пример от Словото Божие. Хора, които се отказаха, и това е причина и днес хората да има хора, които се отказват. Сега. В една 6 глава имаше една група Словото Божие казва ученици на Христос. Тези ученици, първо, в друга евангелие се казва, че Бог им даде власт, сила. И какво правяха тези хора? Изцеляха болни, гониха духове, освобождаваха от демони, вършиха много неща. И видим, когато дойдоха при Господа, и казват, Господи, Твоите име, духовете се покоряват, болни се изцеляват. И той казва така, не се радват с тези неща, но се радват, че имената е за небесата. Това бе трябваше да бъде старост. И после, когато им каза малко по-късно, който не еде от тялото ми и не пие от кръвта ми, няма да дава вечността. Тук говори за жертвата. Който не приеме тази жертва и наистина не бъде очистен чрез кръвта на Христа, няма да дойде в небето. А тези хора буквално приеха думите на така едно към едно. И казаха така, о, тежко е това учение, кой може да го слуша? Това е първата дума. В Йоанна 6.60. И това беше началото. И после Планът каза така. Поред това, мнозина от учениците му отстъпиха и не се ходиха с него. Виждаме, че тези хора, които вършиха много неща на Христос, вече отстъпиха, защото не разбраха думите, които говори Господ. И после какво стана? Тогава Исус седи при Петър и каза, Петре, днес и вие си ходите при апостолите. Чух как се Петър каза. Симон Петър отговори, Господи, приколът им, ти имаш думи на вечен живот. И не вярваме и знаем, че си Христос, Син на живия Бог, Светият Божий. Този, който е повярвал Господа, който има ясното разбиране, че това е Господ. Никой не се върна назад. Има хора, които идват емоционално, идват радостни, нещо им харесва, и други да са други емоции. Но въпросът е този, който е наистина повярвал, той има силата да устои край с Господа. И Словото Божие, вижте, как тежко е това учение. Ще ми кажа, че някой път може да не го разберем всичко, но ние продължаваме да вярваме на това, което Бог ни открива. Стъпка в стъпка, полека Бог ни дава необходимите неща. Евреи казва така, защото Божието Слово е живо и деятелно, по-остро от всеки меч, остро от двете страни, понесе до разделение духа и душата, ставите и мозъка и издирва помислите и намете сърцето. Божието Слово, когато го приемаш, то работи в тебе. Може да не го разбереш, то работи. Словото Божие, апостол Павел казва Колосяни, Христовото Слово да се явява с богато, учете с химни, пейте така. Сега дума, Словото Божие, когато е при нас, то се върши работа. Това се иска да го приеме, да съждаем и Бог е този, който работи в нас. Сега, нещо друго, което е важно. Изпитанията. Бях говорил преди, пак ще говоря за тези изпитания, защото
Хората трябва да бъдат готови с тези неща. Самия Павел каза, през много скърби ще прием Божие царство. А самия Христос предупреждаваше своите ученици, че каквото отношение имаше света към него, подобно отношение ще има към църквата днес. Ние сме Христово тяло. Не може него да го бие да разсмъртна гъс, а нас да не обичат. Няма как да се получи. Не отразяваме Христос на тази земя. И Словото Божие казва така. Ако светът те мрази, знаете, че и мене преди вас се намразил. А ако бяхте света, светът ще люби своето. А преди си от света, но аз израх от света, затова светът те мрази. Помните думата, която ви казах, слугата не е по-голяма от господаря си. Ако мене гониха, и вас ще гонете. Западете се това. И ако се опазне моето учение, и вас ще пазят. До който всичко това ще ви сторят, поради моето име, не познават онзи, който не е пратил. Християните трябва да бъдат готови в живота си за изпитание, за трудности, ако трябва и пряга страдание. И нещо друго, което е важно. Сегашният свят, това е свят на изкушение. И понякога хората искат да имат всичко от този свят, също искат да имат всичко от Бога. Няма как. Словото Божие каза, Матей, никой не може да се дома господари. Този свят, княза е Сатана. Той показва, имат много красиви неща. И аз шпи до сидно и дрехи. Имат толкова неща. Света, това е предоставено от този свят. А Бог ти каза, освен света, не люби света. Дали в Словото Божие е още по-категоричен. Словото Божие каза, да няма нищо общо с този свят. Именно с духа на този свят. Аз съм казал много пъти, когато идват красиви неща в този свят, знаеш, че завеса с един друг. Това е дявола. Словото Божие каза, където се идва да отканне закони да погои. Това е дявола. Така че трябва да внимаваме с изкушения. Словото Божие каза така, не люби света, нито който е света. Ако люби някой света, в него няма любов към Отца. Защото всичко, що е в света, похота на плътта, пожарът на очите, щастливият на живота не е от Отца, но от света. Света преминавам и походите, и които върши Божията воля, пребъдват до века. Слава да бъде Господа. Значи може да знаеш, че в Словото Божие имаше един човек, който беше на Лука приятел, съратник, Димас. В Словото Божие Павел каза, Димас, обикна този свет и му остави. А света винаги има за цел да отдели човека от вярата, да го отлъчи. Така че трябва да вярваме в тези неща, да внимаваме. Искам да кажа, завърша с няколко думи. Има път, който трябва да извървим. Има живот, който трябва да изживим. Има и вяра, която трябва да опазим. Нека Бог да ни благослови и никога да не свършим назад, да продължаваме с Господа и да вземем пътя до край с Него. Нека Бог да ни благослови.